Здравейте, приятели! Чудих се къде да отида, какво да правя и някак си ме насочи вашето желание за това да ви разкажа кой е най-добрият чай против кашлица. Чай, който използваме много в нашето семейство, който ни е спасява от много тежки кашлици, независимо суха или влажна кашлица. Една билка, която е достъпна посред зима, дори да разровите снега може да намерите листата и това е нейното предимство. Дори да я нямате суха, просто излизате в някакъв хълмист район, чистичък, където няма замърсявания и събирате от тази толкова полезна билка, наречена лопен. Много видове лопен може да се използват като средство против кашлица под формата на чай. Но трябва да се внимава с семената, защото някои може да бъдат токсични за гръбначни животни, за риби, например, и включително човека. Също имат власинки. Лопена има власинки, които може да дразнат гърлото. Аз лично си го хрупкам понякога, но аз съм странно животно, така че не вземайте пример от мен. И нека сега да отидем да понабера малко лопен по изгрев слънце в полите на Сърнена Средна гора и да попълня семейните запаси от тази билка, защото малко се поизчерпа, и също ще ви направя чай, за да видите приблизително какви са пропорциите. Приблизително горе-долу 1:1 или 1:2 обем билка спрямо вода. Не е нещо кой знае колко сложно, но трябва да бъде по-концентриран. Чай става зеленикав, блудкав, но именно тази блудкавост съдържа полезните вещества. Ето един прекрасен екземпляр лопен. И като мой съвет, и даже е абсолютно задължително, да не да оберете сега цялото растение и да затрудните неговото съществуване. Просто откъсвате няколко листа, преценяте си да не са и едно до друго, да не се наруши това негово покривало, с което то се бори срещу другите конкурентни растения. Просто вземате едно листенце от тук, едно от тук, да кажем, ще взема, и едничко, да кажем, от тук, без да нарушавам целостта. И ето. И отивам към другото растение. Придвижвам се към него. Чува се мишелов, а пък синигерите са започнали да пеят брачните си песни. Много, много интересно, защото вече през февруари мъничко да се удължи деня. Това е така наречения сигнален фактор в екологията и тези пилета се разпределят по своите гнездови територии и там вече очакват появата на малко по-топло време и на храна. Но този сигнал, продължителност на деня, ги кара да преминат към това поведение вече териториално. Но да се върнем към лопените. Сега този не става. Доста е смачкан и кафяви листата, не се използват такива. Вижте какви са. Не е добре това растение. Иначе през вегетационния период лопенът, който е двугодишно растение, първата година образува само е така на земята листа, а после по един дълъг цветонос, който има жълти цветове, те се използват. Както казахме, семената може да са токсични, не е добре бебенцата да се убиват, нека растението да се размножава и абсолютно пестеливо да вземаме от неговите листа. И нека да ви разкажа сега малко, все пак, как действа. Съдържа веществото мулеин, което е неговата активна съставка. Може да втечнява бронхиалния секрет, както казахме, това е при сухата кашлица, и да облегчава спазмите. Също действа и противовъзпалително на различни видове лигавица, също както действа и на белия дроб, т.е. на гърлото противовъзпалително много добре може да действа и отхрачващо. Има данни, нещо много интересно, че има и антивирусно действие, като потиска някои вируси на грипа и вируса на херпеса, което е много интересно. И също мастен извлек може да се използва за болки в ушите. Аз лично използвам мастен извлек от дафинофлис за болки в ушите и с много добри резултати, но така пише по книгите, че и мастният извлек от лопен също помага. Студовете доста обаче са замразили листата на повечето екземпляри тук и няма да ги
турмозя допълнително доста. Вижте, това всичкото е. Бяха температурите до минус 15 и много малко индивиди са в сравнително добро състояние. Ето това симпатично лопенче може да даде едно листенце, без да го турмозим. Но и тук има много. Това си ми е семейната плантация на лопен и няма въобще, просто от едно растение вземем едно, друго и така. Вземайте пестеливо от природата, за да може тя да ви дава дълго време, безкрайно. Това е така нареченото използване на природните ресурси. Тук има много листни въшки, обаче аз го откъснах, но няма да ги ям. И тук има листни въшки. Не е добре. Трябва да ги прегледам листата. По това време няма листни въшки, но то объркана работа. И големи студове, и в същото време пък и топло време меко, и разни неща не са със сезона. Да, има боболечки, да ги изтръскаме и да вземем това листо. И после да отиваме да правим чай. Иначе сложил съм си качулката, защото бръска един ветрец тънък във врата ми, в голия ми врат. И исках да ви покажа сега, това пак казвам, не се прави в лъсинки и може да предизвика при някой кожен дерматит, даже ако се търка в кожата. При мен не, аз ви казах, аз съм диво животно и паса дъвче се и се гълта, при кашлица също, който може. Който не може да се задави и много гадно става. Така, ще понабера още малко лопен и се прибираме в къщата да направя чай, защото има още две важни съставки. Това е гръбнака на чая, лопена. Той е основата, трябва да се направи по-концентриран. Т.е. както ви казах, най-добре едно към едно обемите да са. Зелена суха билка, естествено, ако е суха, ще е още по-концентриран, не е проблем. Но има две съставчици още, които са важни. И едната съставка отваря бронхите, другата пък е показана на вас и дори призната от медиците. Много билки са признати от медиците. Писаха ми някакви хейтери там, че не било доказано научно за някакви билки, трих им коментарите. Аз самия съм учен, така че не знам какво да кажа, нищо няма да кажа. И така, още малко лопен, отиваме към къщата. Ето, прибрах се в двора и това е другата съставка, която ви показах, но все пак, понеже може да бъде малко токсична, само между 1 и 3 листенца слагам в чая против кашлица. Брашляна си има други вещества, които подпомагат подтискането на тия неприятни спазми, кашлица и храчки. Аз лично слагам по 3, защото сме си доказали, че в нашето семейство нямаме алергични хора към брашляна. Тук кученцето на комшията ме слуша и иска да участва в видеото. Ето ги на масата трите съставки на най-добрия чай против кашлица. Лопенът, който преобладава по обем, 1 до 3 листенца брашлян, както и да е, брашляк. И така, и ментичка. Мента, култивирана, която отваря бронхите. Това са трите съставки за чая против кашлица. Ментичката, лопенчето и брашляк ти. Да е жив и здрав. Жив и здраве, да. И го слагаме в вода, която по обем горе-долу да е колкото да толкова водичка. Ще видите после какъв е обема, но първо да включа котулна и да загреем. Ще чакаме да заври водата и тогава набухваме. Водата започна да завира, затова слагаме съставките. Ето и ментичката, че много трошлива всичко стана в мента вкъщи в кухнята. Слагаме лопенчето. Ето вижте, направо съм напълва. То си е 1 към 1.
понеже трябва да бъде концентрирано. Трудно се събира, затова с една виличка се потапя в врящата вода и го изчакваме да позаври. Но ето вижте обема. 1:1, 1:2 билка спрямо вода. Завира, правим запарка, слагаме капак и изчакваме да се разрушат клетъчните стени и да се пуснат полезните вещества. Така. След 10 на минути, даже повече, ето тези малки мечета, които се обичат, чашката с цедка, ще налеем от хубавото чайче и ще отида на двора да го опитам. Той става зеленикъв. Айде, улях тук всичко. Стана чудесно. Хубаво стана. Да подсуша. Така. Леко червеникъв. Не е само зеленикъв. Зеленикаво-червеникъв. И така, на двора сега искам да го опитам пред вас чая. Може да бъде и тъмно-зелен. Също от лопена, в зависимост от съставките, които преобладават, този стане леко червеникъв. Това не трябва да ви притеснява. Но може да бъде и жабешко, като блатен дух, зелено. И така. Ментата, между другото, освен че отваря бронхите и действа тя самата като билка, подобрява вкуса на чая. Третата съставка, брашляна, не се усеща, но ментичката просто убива тази блудкавост на лопена. Не, че не може, и само лопен, но, както казах, живи здраве. Ментата е за удоволствие, може да се пие този чай, но все пак лопена, както казах, семенцата може да е токсичен за риби, така че не бива да се прекалява сега с лопена. Другата билка, брашляна, съвсем не трябва за удоволствие, само е така, то какво да пасем, брашлян ли? Но ментата, може да си правите чайчета с мента постоянно и за ежедневна консумация не е толкова страшно. И така, приятели, заедно с Бубо и Дудо да кажем, че make love not war, правете любов, не война, и бъдете здрави и на здраве!